Глава 34. Под кулите. Елпара и Буруди още не се бяха съвзели от умората след почти нечовешките усилия да избягнат смъртоносните топчета, изстрелвани към тях от стражите на зида, когато установиха, че започва да вали сняг. Ще имаме късмет, ако се усили, с все още запахтян глас отбеляза очевидното той. Имаш ли идея къде да се приютим като за начало? Вместо отговор го изгледа тревожно тя. Би трябвало аз да ти задам този въпрос. Леко троснато отвърна той, надигайки се от заледената земя. Нужно ли е да ти напомням, че ти ни забърка в тая каша? Какво ще кажеш за някоя от кулите? Пренебрегна обидата в гласа му тя. Само това оставаше, изгледа я той, като да бе луда. На по-малко от косъм избягнахме бойните топчета на крепостните стражи, само за да попаднем в вероятно не по-малко смъртоносните лапи на електричарите от кулите. Нали знаеш, че най-сигурното скривалище е в леговището на врага? Засмя се тя. Не и ако не познаваш леговището на врага, вяло и възрази той, след което я изгледа въпросително. Тръгваме ли? Снегът сериозно се усилва, добави, а той, поне за сега, е най-солидното ни укритие. Поели под все по-обилно сипещия се сняг, двамата напуснаха падината и поеха към потопените в завихряната от вятъра снежна мъгла кули. Бе студено, много студено. Синталът, който Буруди извади от джоба си, се колебаеше някъде между -6 и -7 кундела. Вървяха така повече от Барстек, а кулите си оставаха все толкова далеч, колкото в самото начало. Снегът, вярно, е прекрасно укритие, но ако продължим да вървим така още Барстек, рискуваме да ни застигне бяла смърт, зазнейки процеди Елпара. Трябва да намерим укритие, да запалим огън и да се постоплим, преди да продължим, кимна Буруди. След около половин Барстек намериха едно наистина добро укритие. Бе малка, ала достатъчна да ги побере хлътнатина в голяма скала. След като се разтършуваха около тази хлътнатина, намериха и малко вейки. 15 стреза, след като бяха пристигнали, се настаниха в хлътнатината и Буруди, след многократни безуспешни опити да запали огън с топилото, което носеше в джоба си, най-сетне успя. А с храната какво ще правим? Изгледа го притеснено Елпара, щом мъничко се постопли и престана да трепери. Явно ще ни се наложи да вървим дни, по-скоро нощи, понеже предполагам, че ще се придвижваме под прикритието на нощта, при което гладът със сигурност ще ни довърши преди да сме изминали и половината път до тия проклети електричарски кули. Дивеч колкото щеш, успокоително завъртя ръка наоколо той. Ако няма друго, ще си похапваме жилаво птиче месо. Разполагам с 12 пълнителя за стрелера, потупа джоба си, а този в него е изразходван на под 1/3. Вървяха без спир в продължение на 3 ледени нощи с температура между -8 и -10 кундела, приютявайки се в някоя скална хралупа през все още мразовитите дни, по време на които температурата не се качваше над 1-2 кундела под нулата. Едва тогава с облегчение установиха, че кулите пред тях почват да стават по-големи, ала им оставаше още много, ужасно много път до тях.
Озоваха се на 10-15 вестера от кулите едва на 15-та сутрин след преминаването си през зида. Случи се в едно особено мразовито утро, когато температурата бе спаднала до смразяващите кръвта в жилите минус 10,8 кундела. Май през следващата нощ най-сетне ще стигнем, а? Обнадеждено бе измъркала тя в прегръдките му, щом се настаниха за сън в скалното си укритие. Не е много сигурно, повдигна вежди той. Досега не срещнахме никого, нито един човек в продължение на може би почти 300 банвестера, нито едничка жива душа, като се изключат птиците и дребните животинки, но си мисля, че тук, в близост до кулите, няма как да не се натъкнем на стражи, при това много. Оказа се прав. Около 2 бар стека след потеглянето им на следната вечер, когато внезапно се бе затоплило до малко над минус 2 кундела и за пореден път бе завалял сняг, а този път, за разлика от предишните по-скоро ледопади, отколкото снеговалежи, представляващ гъста мрежа от тихо стелещи се пухкави снежинки, тъкмо докато минаваха край едно скално струпване, мярнаха в далечината няколко едва забележими на фона на падащия сняг тъмни сенки. Това вече трябва да са хора, отбеляза очевидното тя. Доста са, замислено каза той, хруптейки в дълбокия сняг до нея, което означава, че вероятността кулите да са строго охранявани е голяма. Същата нощ се натъкнаха на още няколко бродещи в снега групички, потвърждаващи това му предположение. А снегът продължаваше да се сипе все така обилно, като някъде след полунощ и вятърът започна чувствително да се усилва. Времето ни прикрива, ала и не бави. С леко недоволство в гласа зазнейки възропта тя. То да се задържи такова до сутринта, пък нека да ни бави, уморено отвърна той. До кулите, погледна към тях през завихрената от вятъра снежна мъгла, остават не повече от 3-4 банвестера. Мисля си, добави, че трябва да се възползваме от първото укритие, което ни попадне. В противен случай рискуваме да ни разкрият, при това твърде лесно. Уви, съгласна съм, отекчено се отзова тя. Бе малко преди зазоряване и до кулите оставаха вероятно не повече от 2 банвестера, когато кракът ти попадна в празно пространство. Виждайки я да хлътва в снега, той едва успя да я задържи. При това тя лекичко изписка, поглеждайки с почуда към чернотата на дупката, която бе направила и в която едва не бе паднала. Какво е това, пресвети Валдо? Възкликна оплашено. Изчакай, ще проверя. Повели с нетърпящ възражения тон той, след което съвсем внимателно прехвърли първо мединия, а сетне и другия си крак през ръба на дупката, като в същото време и хвърли нещо, което премръзналите й ръце не успяха да уловят. Когато го вдигна от снега, установи, че бе сравнително тънко, ала явно много здраво въже, дълго може би 15-20 вестера. Дълго е 12 вестера, сякаш прочел мислите и уточни той, паляйки фенерчето си и надниквайки в празнотата под себе си. Не е дълбоко, около 2 вестера и половина, оповести веднага. Освен това, започна бавно да се спуска. Има доста неудобни, но все пак изсечени в скалата стъпала. След миг се скри от погледа й. В първоначалния момент тя се оплаши, приближавайки отвора в снега с страх. Веднага след това обаче чу гласа му отдолу.
Стълбите, прозвуча Боруди от процепа, от твоята страна са. Ама, че интересно, добави. От тук в 3 посоки, на изток, на запад и на север, към кулите се простират очевидно доста дълги галерии. Поеха на север, като решиха той да закрепва по едно бойно топче във всяка удобна за това скална цепнатина на височина около 1 вестер. Засмя се тя, па макар леко скръбно и много, много уморено, сега поне ще можем да се придвижваме и през деня. Сега ме подсети, извади времемера от джоба си той. Трябва да му сменя пълнителя, както и на фенерчето. Погледна тясната ивица светлина в краката им, което комай почва вече да мъждее. Вървяха така в продължение на 3-4 бар стека, когато, изтощени до крайност, буквално се сринаха в една скална ниша. Ужасно много ми се спи, широко се прозина тя. Тук е доста топло, поднесе фенерчето към синтала си той, цели 3 кундела над нулата. Сетне я прегърна и само след по-малко от стрес, сгушени един в друг, двамата вече бяха потънали в дълбок сън. Сепнаха го нечии гласове, при което в първия момент той не успя да си спомни къде се намира. Сетне светът бавно започна да идва на фокус, а с него, естествено, и паметта. Спомни си, че е Яче Боруди, личен телохранител на участничката в градската управа на Кандра Кедра Елпара. Уви, спомни си, разбира се, и къде бяха двамата сега. Бе благодарен на пресветия Валдо, че в момента тя продължаваше да спи дълбоко. Той обаче, вече напълно събуден, се съсредоточи върху гласовете. Макар че не разбираше езика на северняците, веднага установи, че се карат за нещо. При това доста разгорещено. Поколеба се само миг, след което съвсем внимателно, правейки всичко възможно да не я събуди, плахо надникна навън. Видя двама мъже, между които мъждееше пръскаща искри във всички посоки восъчна свещ. Единият се бе привел над свещта и ожесточено жестикулираше, придружавайки тази си буря от движения с сякаш изплювани в ехтящото пространство на галерията тихи, ала злобни думи. Другият мъж бе седнал с кръстосани крака от другата страна на свещта и го гледаше навъсено. По едно време отвори турбичката, която, забеляза Боруди на оскъдната светлина, бе пълна с нещо. След като напрегна до край зрението си, му се стори, че съдържанието й се състои от някакви белезникави зранца. Предположението му веднага се потвърди, понеже притежателят на турбичката бръкна вътре, загреба в шепата си от тези зранца, поднесе ги на светлината на свещта и с очевидно сдържан гняв започна да обяснява нещо на другия мъж, който лакомо се бе втренчил в шепата му. Сетне притежателят на турбичката рязко отдръпна ръката си, изсипвайки зърната обратно в нея. При това другият мъж простена, вадейки някъде от опърпаните си парцали, които тук вероятно минаваха за дрехи, нещо малко и блестящо. Поколеба се в продължение на няколко саела, след което решително го подхвърли към другия мъж, който ловко го улови. Някакво украшение, едва чуто прошепна в ухото на Боруди междувременно събудилата се Елпара, при което той толкова силно се сепна, че едва не извика. В същото време, любувайки се на малкото блестящо нещо, човекът с турбичката затвори процепа и я плъзна край свещта към другия мъж, който доволно изръмжа, нахвърляйки се на нея.
трескаво я отвори, загребал там пълна шепа зърна, след което, явно удържайки се с мъка, върна голяма част от тях при останалите, поднесе остатъка към устата си и леко му го погълна. Някаква форма на примитивна натурална търговия, прошепна Буруди в ухото на Елпара. Интересно ми е какво представляват тези зърна. Не изпускаше от поглед изсипалия ги в устата си мъж тя. Междувременно човекът с малкия блестящ предмет го смота някъде из парцалите си, надигна се и пое на някъде. Другият мъж продължаваше да стои, сякаш не забелязвайки догарящата свещ. При това на процеждащата и се все още едва мъждееща светлина Елпар и Буруди наблюдаваха как очите му започват да се премрежват, а зениците им да се смаляват и изострят. Ох! Простена от удоволствие той. Ял, ял, ял! Сетне плавно се отпусна на пода, затваряйки очи и продължавайки да оглася околното пространство с канонада от непонятни за тях звуци. Всичко това продължи около стрес, след което мъжът рязко стана и, изпаднал в дива радост, започна да се хили истерично, пръскайки лиги във всички посоки, да подскача и да се криви, като, докато го правеше, върху изопнатото му от някаква обзела го вътрешна енергия лице бе отпечатано дивашко изражение, слепите му за света в момента очи бяха обърнати навътре, а ръцете му неудържимо се мятаха във всички посоки. Явно някакъв наркотик, вече по-високо на фона на разиграващата се пред тях жалка сцена, отбеляза Буруди. Възможно е да се окаже ценен за нас, замислено кимна Елпара. Ако е силно желан от мнозина, може да ни отвори пътя към кулите, при това широко. Да, потвърди той, стига да попаднем на хора в кулите, зависими от него. Това обаче, добави, едва ли ще е чак толкова лесно, колкото вероятно изглежда на пръв поглед.